Аз съм Павел Банчев, на 18 години, от град София и съм състезател в Плувен клуб Левски. За първи път дядо ми Иван ме заведе на плувния басейн в град Козлодуй, когато бях на 5 години. Започнах да тренирам при Нина Маринова, но тогава плуването не ми харесваше особено, беше просто нещо за забавление, за времето това се промени. Преди плуването тренирах и тенис, тайквондо и футбол, но установих, че плуването е спорт, който най-много ми харесва. Състезателно започнах да плувам втори клас. Най-много ми харесва чувството с водата. Във водата се чувствам спокоен също така. И самата атмосфера ми подхожда. Кога се профилира като стил? Може би това беше, когато направих първия си национален рекорд. Той беше под ръководството на Петя Миладинова. Направих го на 50 метра свободен стил, с време 27 секунди и 50 стотни за 12 годишни. И тогава установих, че кролът е стилът, в който мога да развия пълния си потенциал и да бъда възможно най-добър. Но не тренираш само крол. Да, принципно тренирам и бътърфлай. Бътърфлая, освен че е много красив стил, е изключително сложен, тъй като изисква съчетаване, едновременно съчетаване от сила, издръжливост, гъвкавост и координация. И това го прави много различно от останалите стилове и заради това го харесваме най-много. Понякога се пускам и на стезания на гръб и на бруст, обаче кролът и бътърфлай винаги ще си останат основните ми стилове. Кое най-много ти харесва в спринтовите дистанции? Ами, най-много ми харесва, че въпреки че е много сложно, защото най-малката грешка се отразява страшно много на плуването, трябват наистина много тренировки за спринта и мисля, че аз имам доста скорост и мога да развивам още на много. Най-много ми харесва предстартовата тръпка. Винаги по време на състезание аз се затварям в себе си и насочвам мислите само към постигане на целта, която съм си поставил. И за мен психиката играе много важна роля в всеки един спорт. И адреналинът е това, което ни помага да постигаме по-високи резултати. Аз цял живот съм тренирал в Левски, много ми харесва и мисля, че се разбираме доста добре с треньорите и мисля да продължавам да тренирам там. От съвсем скоро си състезател на Красимир Туманов. Какво се надяваш, че можеш да постигнеш с него? Надявам се с него да се сработим и да постигнем успехи, за които дори не подозираме. Той е треньор с много опит. Какво мислиш, че можеш да вземеш от него? Мисля, че може да ми изглади техниката, да натрупаме повече километри и да подобрим много личните ми времена. Ти къде виждаш резерви? В подводното, в старта, в обръщането определено имам резерви и това са неща, които могат да ми помогнат да сваля под 24 секунди на 50 метра бътърфлай и под 23 секунди на 50 метра крол. До момента съм многократен републикански шампион в различни дисциплини, на различни възрасти. Също така съм правил и общо 7 национални рекорда, като един от тях е със щафетата с националния отбор от миналата година на Европейското първенство за юноши и девойки. Иначе съм участвал и на Олимпийския фестивал и силното международно състезание Common Cup преди 4 години, както и Европейското световното първенство за юноши и девойки от миналата година, съответно в Казан и Будапешт. Съвсем наскоро мина държавното първенство. За теб то беше по-специално, защото 3 пъти се качи на почетната стълбичка. Лесен ли беше този успех? Ами, определено не беше лесен, тъй като за първи път влязох във възрастовата група на мъжете. И тренировките, които направих, не бяха достатъчни, но съм повече щастлив, че с такава подготовка постигнах такива големи успехи. В бътърфлая, стила, който в момента ти носи най-големи успехи, имаме и много големи традиции, като се започне от Юлиан Русев, мине се през Денислав Калчев и Георги Палазов и към днешна дата с Антони Иванов и Йосиф Миладинов. Имаш ли по-сериозна тръпка, като знаеш, че такива имена преди тебе са плували? Разбира се, аз съм много щастлив, че имам пловци като тях, които да ни амбицират с успехите си и благодарение на тях плуването в момента е в подем. Познаваш ли се с Антони и Йосиф? Да, познаваме се, даже с Йосиф сме много добри приятели. През свободното време не си говорим много за плуване, но определено ако имам някакви въпроси, винаги ми е помагало, за което съм много благодарен. Какви съвети търсиш? Главно за подобряване на техниката, на стила, на подводното и така да мога да сваля от времената си.
на какво мислиш, че се дължат успехите в българското плуване в последните години? Ами освен на успехите на Йосиф и Антони, които ни мотивират и ни изстрелват право нагоре, те се дължат и на още три неща. Като според мен са целеустремените родители, които са готови на всичко за децата си, уникалните треньори, които държат високо спортния ни дух и на нас спортистите, които сме трудолюбиви и всеотдайни. В плуването моят идол е Кейлъб Дресъл, защото въпреки, че не е най-високият спринтьор и спортист като цяло, той успява заслужено да победи конкурентите си и да бъде наричан най-бързият във водата в последните години. Извън плуването, любимият ми български спортист е Ивет Лалова, защото въпреки контузията, която претърпява преди 15 години, тя успява не само да се завърне на пистата, но и взима участие на три олимпийски игри, на световно първенство и завоева медали от европейски първенства. Това за мен е изключителен дух и изключителна любов към спорта. Обичам да гледам плуването на пловците, защото като цяло те ме мотивират. Гледам самата им техника, стратегията, подводните и старта и се опитвам да подобрявам и моите неща така. Много харесвам тенис, между другото, волейбол също така, но плуването си е любимият ми спорт. Съчетаваш в момента тренировките с обучение в елитна гимназия, в френската гимназия. Как успяваш да свържеш двете неща? Ами всъщност не е много лесно, защото гледам всяко нещо, с което се захвана да дам всичко от себе си. И това въобще не е лесна задача, но благодаря на цялото ми семейство, на всички роднини, приятели и треньори, които ми помагат през всички тези години. Семейството ли те подкрепя най-много? Да, винаги те са на първо място. За абсолютно всеки един медал, даже за абсолютно всяко едно участие, са били много щастливи, винаги са ме подкрепяли и се радват за моите успехи. Как преминава един твой ден? Всяка сутрин ставам в 6 часа, час по-късно съм на басейна или в фитнес залата, плувам, след това се прибирам, уча, отивам на училище. Вечерта се разхождаме малко с приятели, към 8:30 се прибирам за вечеря и подготвям домашните си за следващия ден. Програмата ми е най-съща за всеки ден, защото според мен, ако искам да постигна нещо в спорта, ми трябва строг режим и постоянство. През свободното си време гледам да прекарам повече време с приятелите си, тъй като за мен социалният живот е много важен за всеки един човек. И гледам те да са и от плувната среда, и извън нея. Като с тях обичаме да се забавляваме, да излизаме навън, да се разхождаме и по този начин, освен че се забавлявам, и релаксирам и се отпускам. В цялото това напрегнато ежедневие има ли време за любов? Да, разбира се, има, намирам време. Има ли момиче до тебе? Да, има и след 2 дена правим 4 години. Ходим на вечери, излизаме, ходим на кино, виждаме се и с други хора, гледаме да сме социални. Любим филм, то е Tool for the Money, защото много ясно показва, че в спорта не всичко е късмет. За да се достигне до победата си трябва знания, умения и стратегия. Мислиш ли да продължаваш целенасочено със спорта от тук нататък? Искам да съчетая и плуването, и учението в едно и мисля, че това може да стане със спортна стипендия и се надявам така и да стане. Щом споменаваш спортна стипендия, значи минава мисълта за Съединените щати, така ли е? Да, минава ми, но още нищо не се знае. Какво би казал на децата, които в момента започват да тренират плуване? За мен плуването е един уникален спорт, но както всеки един друг, той трябва да се практикува с любов и желание. И според мен това е най-важният съвет, който едно дете може да получи, защото нищо не трябва да се практикува на сила. Мечтите ми в краткосрочен план са свързани с подобряване на личните ми времена и участие на Европейското първенство за юноши девойки до година. В дългосрочен план мечтата ми винаги е била свързана с участие на Олимпийски игри.